Голяма усмивка. Здравейте, зрители на FanFolk TV! Вие сте с фолклорна усмивка. Намирам се в Механа Мираж, където предстои фолклорната вечер с звездите на FanFolk TV. Ще има много песни и танци, така че останете с нас! Здравей, Дафина, как си? Ти си първа в днешната програма. Как приемаш това? Все пак трябва да подгрееш публиката. Ами как? Чувствам се добре, щастлива съм, доволна съм, че съм първа. Все пак съм един от новите изпълнители в листата на Диапазон Рекърдс, така че мисля, че ще се получи добре. Какво си подготвила? Ами подготвила съм главно песни от моят репертуар, които пея. Ще има и други, разбира се. Общо взето от всички фолклорни области по една песен. Новата песен, която записа съвсем скоро, ще бъде ли в листата? Да, разбира се. Ще поздравя специално всички с нея, всички зрители, целият екип на Диапазон Рекърдс. Много съм щастлива и съм доволна, че успях да завърша песента точно за днешния ден. Кога да очакваме клип? Ами надявам се съвсем скоро да има вече и клип. Здравей, мила, как си? Какво си подготвила тази вечер? Здравейте, в голяма еуфория се чувствам. Ами подготвила съм един много хубав фолклорен букет да поднеса на прекрасните гости тази вечер. И ръченица, и както е заглавието на моя албум Вечерници неверници, както ще поднеса и познати песни, които ги обичат всички хора. Нещо северняшко ще чуем ли? Абсолютно. Донка се в гора изгуби моята ръченица, посветена на моя роден край Враца. Спомниш ли си първия път, когато излезе на сцена? Спомням си, бях на 5 годишна възраст, още в детската градина, в Враца, в концертната зала, страшно притеснена с една червена рокличка. И винаги госпожата ми даваше по-жални песнички, тъй като бях много скована на сцената. Изпълнявах си правилно нещата, верно тоновете, обаче страхотно притеснение с Хайгашота Гасян. Книжка сладкодумна се казваше детската песничка. Сега притесняваш ли се преди да излезеш? Винаги имам притеснения, докато вече хвана микрофона, успокоя си и започвам да се представям и си казвам Бог напред, аз по него и започвам да пея. Какво си подготвила за нашите гости тази вечер? Ще започна с една от дебютните ми песни и после такива хороводни песнички, които надявам се да забавляват всички наши гости. Това е общо взето от моята програма. Подбрала съм песни, които на мен ми харесват най-вече и които според моите наблюдения се възприемат много добре от публиката. Дали, Иван, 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 Иван,
ни харесва повече българина да слуша хороводните или по-такива тежки за маса? Ми всички. Най-различни, да. Зависи от настроението. По принцип се започва с малко по-бавни песни, после хората, сърцата им се разиграват, искат нещо по-бързичко, искат хорце и така. Кажи ми за твоята носия, винаги ли се обличаш така? Да, предпочитам да бъда в етно тоалет и специално риската ми е правена по поръчка с бродерии, обичам да слагам и бродерии, винаги да има етно елементи в моите тоалети, за да има сходство с песента. Как се чувстваш преди участието? Чувствам се страхотно. Прекрасната обстановка на колежките и на колегите, на вашия екип, на добрата обстановка на ресторанта. Всичко е невероятно. Как се чувстваш сред пет жени, които всъщност ще се изявят с теб? Едни прекрасни дами. Чувството е много приятно. Пожелавам го на всеки мъж. Ти предстои? Ми предстои ми заснемането на клип на най-новата ми песен, която тази вечер ще ви спея. Надявам се да я харесат всички гости, всички зрители на телевизията. Надявам се и в скоро време да може да видите и видеото към нея. Здравей, Дени, как си? Как се чувстваш? Притесняваш ли се? Здравей, здравейте на всички зрители на FanFolk TV. Ами, дали се притеснявам? Да ти кажа, винаги, когато излизам пред публика, винаги имам едно вълнение. То не е притеснение, то е вълнение, което е, може би, радостно от срещата ми с хората. И смятам, че всеки един изпълнител би трябвало да има такова вълнение, защото няма как да сме безразлични към срещата с хората, към тяхната емоция. Аз винаги се вълнувам по един или друг начин. Как се справяш с сценичната треска преди да излезеш? С йогиско дишане. Вдишам, издишам, дишам през носа, издишам през уста. Шегувам се. Това ми е един такъв адреналин, който мен ме зарежда. Аз обичам да съм пред хора, обичам да имам емоция, така че по никакъв начин това не ме притеснява. Какво си подготвила тази вечер? Лиляна, маме, включена ли е? Ти как мислиш?
Да, включена е. И Лиляно Моме, и Давай Чичо, Микс 2011, коя друга песен? Стани Моме да заиграш. Все песни, които са известни в мое изпълнение, също така и други хубави народни песни. Grandina Moma se dreše i so kupile moleše, so mole pile, so mole, jaski ti nešto zamola, leti mi so mole, leti mi gore visoko, leti mi so mole, leti mi gore visoko. Здравей, Иве, как си? Как се чувстваш? Радвам се да се видим. Здравей, изключително добре в твоята компания и разбира се в това хубаво заведение. Какво си подготвила тази вечер? Подготвила съм много интересни песни. На първо място, Кой уши байрака, няма как да не минем без тази песен. Като ще развееш ли знамето? Не само, че ще развея и българското знаме, ще развея и знамето на Райна Княгиня, Свобода или смърт. Вече така си ходя по участие с двете знамена. За всички мои приятели, които са тук тази вечер. За всички истински българи. Първия път, когато излезе на сцена? О, спомням си. Това беше преди... Така, била съм на 6-7 годишна възраст. В Барселона, на Двореца на културата в град Перник. Това беше първата ми изява. Никога няма да забравя това участие, защото бях изключително малка, неспокойна, притеснена, но изпитвах изключителната любов към музиката. Тогава стартирах с поп-музика. Хората, които ме познават от детска възраст, знаят, че аз съм започнала с поп-музика. Малко по-късно се пренасочих към фолклора, където и всъщност реално моята сила. Тежеше ми много микрофона, това си спомням. Случва ли ти се някога да забравиш текста и какво правиш тогава? Разбира се, че ми се случва. Още повече, че пея абсолютно навсякъде, наживо, без значение в кое кътче на България съм. Но с живото пеене предполагам много забравяне на текст, особено когато, да речем, изпитам някаква така еуфорична емоция или тъжна емоция. Когато забравя текст, измислям нов. Пожелай нещо на нашите зрители и на всички гости тук тази вечер. Пожелавам на всички зрители на най-хубавата фолклорна телевизия да ни гледат, всеки да намери своята песен, своята емоционална песен, която свързва със себе си в ефира на FanFolk TV, а на всички гости тук да се веселят с нашите хубави песни. Да бъдат много щастливи, много здрави, много успехи и разбира се да гледат FanFolk TV. Пожелавам на всички зрители на FanFolk TV, да гледат нашата телевизия, да слушат нашите хубави песни и с много настроение, с много любов, с добри чувства. Пожелавам им да се изкарат много приятно с нашите фолклорни песни
Много здраве, щастие и късмет пожелавам на зрителите. Да живи и здрави, да сте много щастливи, да сте много обичани, да слушате много хубава музика. И най-вече да сте живи и здрави и слушайте повече български фолклор. Фолклорна усмивка.